бе. Ей си имаш кръпата сега, бе. Как е зум? Нагоре. Ма не правиш много хубаво, не правиш много зум, защото прави балчик. Не е много добре. Погледни насам. Сега окото ли ме снимаш? Чей само фоном гия женки. Да. Стигаш къмбето, бе. Чей сега ще направи зум. Ще правиш зум с къмбето. Ако искаш на това напад. Смещам на това. Направи надолу зум там, цял дай целият плаш. Ето ми Манарът. О, Манаро. Ти казах, че нещо с водовете. Дай фъргай. Айде снимаме с вода. Колко минути и такова? Не знам. 14:04. Абе, колко минути си снимал, бе? 1 минута и 20. Мани ме мене, стига толкова ме снимал. И пак искаш да сгориш на часове. Това направим. Това беше бати аматьорския клип, ева. Отпетък положен човек. Айде, спирам го.